Кирил Танев, треньорът учен в Супербромяна 2. Занимавам се освен с трениране на атлети, с изучаване на човешката физика, правилното хранене, биологията и психологията на организма и тялото. За моят отбор ще намеря хора, които имат добра генетика, хора, които се вслушват и се интересуват от културата на хранене, и хора, които са амбицирани да постигнат отлични резултати. Знам какви цели имам, знам как да ги постигна и знам как те да бъдат успешни. Определено победителят ще бъде от моя отбор.